Ред Италия и Видеокъща Диена представят. Имало едно време, преди много години, война. Една необикновена война, която продължавала безкрайно дълго. Всъщност, днес никой не може да каже точно кога започнала и което е по-лошо, защо започнала. Алесандра Мартинес, Пещерата на Златната Роза. Участват още Марио Адор, Ким Роси Стюарт, Орнела Маркучи, Катерина Брозова, близнаците Руджери в ролята на гадателите, Жан-Пьер Касел и Анжела Молина в ролята на Добрата фея и Белия рицар. Сценарии Джани Ромоли и Франческа Меландри по мотиви на италианска народна приказка. След векове воюване, думата мир вече не се произнасяла и била забравена от воюващите страни. Значението й се изгубило сред бойните викове и на негово място се настанил звънът на стоманените оръжия. Никой дори не прошепвал думата мир. Войната станала начин на живот. Или ще победиш врага си, или ще бъдеш победен от него. Оператор Романо Албани. Музика Амедео Минги. Не! Ваше Величество, бързо! Великият момент настъпи, Ваше Величество! Просико, животът ти бе пощаден и трябва да си благодарен на наследника на моя трон. Към замъка! Режисьор Ламберто Бава. Негово Величество, кралят! Махай се! Колко дълго ще трябва да чакам, докато се роди синът ми? Не зная, кралю. Попитайте камерхера. Всеки момент ще се роди, Ваше Величество. Щеше да бъде нарушение на етикета, ако се беше родил във ваше отсъствие. А гадателите? Какво казват гадателите? Ваше Величество. Да, какво предричат магическите ви камъчета? Говорете! Какво показаха хвърлените камъни? Дрънне. Какво? Момче, Ваше Величество, конфигурация на мъжка рожба. Повярвайте ми, вълшебните камъни никога не лъжат. По-добре за теб, ако не лъжат. Иначе... Какво говори или ще ти отреже език? Не, кралю, той е ням, забравихте ли, факлите му изгориха езика. Но пламъците съвсем ясно показаха момче. Сигурно е. Искате ли и пак да видите? Не. Донесете свещените змии и доведете дъщерите ми. Къде са те все пак? Те са тук, Ваше Величество. Зад вас. Повикайте Катрин и Керолайн. Ваше Величество, кралю? Може да ми викате татко. Сега, да видим и свещените змии, момичетата ми. Отвратително. Ще видим волята на боговете и на хората. Знаците на змиите са ясни, кралю.
Благословен сте от достоен престолонаследник за вашия трон и вашата чест. О, синът, комуто ще възложа мисията да спечели войната, е на път да се роди. Вие двете ще си имате брат. Сестра. Кой го каза? Покажи се! Тук съм, кралю. Прати малко светина. Вашите гадатели са шарлатани, не аз. Те лъжат. Каква полза има да се лъже, ваше величество, след като истината не може да бъде скрита? Чуйте, ваше величество. Чуйте и вижте. Тя е прекрасна. Тя? Вашата дъщеричка. Ще се научите да я обичате, както и другите си дъщери. Проклета вещице! Върни се при реката, която те е изхвърлила. Върни се при дърветата, откъдето вятърът е дал силата на гласа ти. Върни се при бездънните ями, пръснати по планините, откъдето са се пръкнали злите ти лъжи, преди да те изхвърля аз, разбрали. Ето го и нашия престолонаследник. Неговият плач известява смъртната ти присъда. Това е твое дело. Една от твоите зли магии. Генерале, на вашите заповеди. Арестувайте я. Казах да я арестувате. Жалък е онзи крал, който не може да се справя с приумиците на съдбата. Убийте я. Убийте я. Чухте заповедта. Убийте я. Чухте заповедта. Убийте я. Затворете вратата. Измъква се. Това беше подло. Котки, котките. Само това ми трябваше. Кралските котки от най-злобната порода. Трябваше да се превърна в лъв. Ето я, идва към нас. Време е да се махам. Абракадабра! Засрамете се. 10 срещу 1. Ще се оправиш, любов моя. Ще се оправиш. Как е той? Голям и силен ли е? Момчето, което желаеш. Не бива да говориш. Пази си силите. Кажи ми как изглежда. Бързо. Не ми остава много време. Той е красив като теб. И силен като мен. Детето, за което сме мечтали. Тогава животът ми не е бил напразен. Любима. Не.
Не, не. Няма да преживее майка си. Можеш да си сигурна в това. Дай я. Къде ще я носиш? Далеч от тук. Не, не, моля те, върни обратно. Тя е нашата малка сестричка. Ха! Върни я! Тя не е сестра! Не бива да й причиняваш зло! Лошите ми страхове се сбъдват. Има само едно място на света, където може да я отведе. Пещерата на Златната роза. Дано добрият Бог бди над нея. Взехте майката! Вие зли демони! Сега вземете дъщерята. Раждането й не бе благословено от волята на Бога. Тя е дете на проклятието. Така че аз ще я принеса в жертва на безбожния свещен звяр, обитаващ тази пещера. Боговете или демоните искат да живееш. Ти ще живееш, дъще моя. И ще имаш име. Фантагарол! Фантагарол! Ах, ти палавница такава! Стой там! Непослушно дете! Фантагарол! Ела при мен! Ти си моя. Не са, твой не са. Дигни куклата. Не чухте ли пукът като от прашка? Да, има война. Не знаеш ли това, глупачки? Не, няма. Просто ти пак си непослушна. Изкарвате си го на мен, защото сте две дебели клюкарки. Глупачка такава, покажи си ръцете. Нямам какво да ти показвам. Ето ми ръката. Видя ли? Няма нищо. Кой ти даде това? Никой, сама си го направих. Ти си го направила? Не е нищо особено, можеш да го вземеш. Винаги мога да си направя друго, кралю. Така ли разговаря с баща си? Не, ама и ти всеки ден крещиш на дъщерите си за нищо и ги караш да плачат като Керолайн. Фантагарол, нито дума повече или... Да, зная. Кут. Извини се. Хайде, на колене и моли за прошка. Какво има? Камъне ли имаш в устата си? Говори, дете. Отказваш? Каза, че говоренето е забранено. Вкладеница! Готова ли сте, принцесо? Да. Дръжте се сега. Не се тревожи. Не ме спускайте бавно. Просто ме пуснете да цопне като всички останали. Аз няма да крещя. Не се страхувам. Няма ли да пуснете въжето, както казах, и да оставите да се ударя? Не се притеснявайте, не ме е страх. Но ние се страхуваме, принцесо. Не би трябвало. Благодаря.
Здравей, мишленце! Как е живота? Фантагарол, аз съм Каролайн. Аз също съм тук. Аз съм Кетрин. Донесохме ти нещо за ядене. По-тихо, голям шум вдигате. Приятелите ми спят. Гладна ли си? По-бързичко, извади храната. Трябва да измъкна ведрото. Студено ли е там долу, сестрички? Аз се отказах от пилешкото бутче заради теб. А аз не си изядох десерта почти целия, най-вкусната част. Трябва да ядеш. Да, а трябва и да си добра към нашия баща кралят. И да му покажеш, че го обичаш. Не бъди такъв инат. Сега ни обещай, че няма пак да се заяждаш. И както наш ще бъдеш покорна. Първо вие трябва да ми обещаете, че няма да сте толкова скучни. А нашият баща трябва да престане да крещи през цялото време. Ние сме му дъщери, а не негови войници. Вражеските сили са построени на Синия хълм. Велика битка ни очаква, кралю. Велика победа ни очаква, генерале. Искаме мир! Мир! Кой изрече непроизносимата дума? Не може да има мир без победа. Отлично казано. Няма да позволя народът ми да се превърне в народ от роби. Добре казано. Желаете ли да оковем размирниците, кралю? Не. Освободете дъщеря ми от кладеница, но я накарайте да обещая, че ще слуша. Хайде, дърпайте! Обещавам да не късам куклите на сестрите си. Кажи го. Обещавам. Обещавам да не говоря, освен ако не ме заговорят. Кажи го. Обещавам. Обещавай да се отнасяш към баща си като към най-добрия крал, любящ родител и най-велик човек. Искам да кажа да. Обещаваш ли, Фантагарол, да се държиш прилично и скромно? И следователно да не вървиш нито твърде бързо, нито твърде бавно. Обещай и че когато ти се говори, ще държиш главата си покорно наведена. Обещавам. Обещай и още нещо. Да не играеш на игри, които са само за мъже. Да не си играеш с копия, ками, буздугани и тояги. Обещавам. Трябва да учиш домакинските изкуства, присъщи на младите девойки, шиене, готвене и грижи за мъжете, членове на семейството. Обещавам. Много добре. И обещай да бъдеш кротка. Обещавам. И преди всичко, млада госпожице. Какво? Трябва да престанеш да се учиш на четмо и писмо. Това е невъзможно. Нищо подобно няма да направя. Какво? Твърде късно е. Аз вече се научих да чета и пиша. Тогава ще е по-добре да се отучиш. Но това е глупаво. Как може да се отучиш от нещо, което знаеш? Не виждам защо жената не трябва да знае да чете. Защото не е редно. Никога не бива да предизвикваш мъжете, които познаваш. Не възнамерявам да опозная който и да е мъж. Дръж си езика зад зъбите, Фантагарол, че ако те чуе кралят, нашия баща ще те изпрати обратно в кладеница. Тази я свърших вече. Каквото и да стане, не хлинчи. Не, не плачи, Керолайн. Той обича да те гледа, че плачеш. Не го ли разбра? Вашите дъщери ви отдават почет, кралю. Не мога да спра. Не мога. Керолайн, не си ли научила, че не трябва да говориш в присъствието на краля, освен ако той сам не ти е разрешил? За това не е виновна Керолайн, татко. О! Аз си казах нещо и... А, така ли? И какво толкова интересно имаше да й кажеш? Просто й казах, че няма за какво да плаче.
Тя е твърде чувствителна. Подобно нещо не може да се каже за теб. Ти изобщо не си чувствителна. Катрин, ще освежиш ли, моля, паметта на сестра си относно женските задължения? С удоволствие, татко. Жената, естествено, е по-ниша от мъжа. И умствено, и физически. Чудесно. Продължавай, скъпа. Глупости. И... Да. Дълг на жената е да приеме тази ниша позиция и естествена покорност прямо мъжа. И да бъде благодарна на мъжа за защита. Глупости. Как се осмеляваш да прекъсваш сестра си? Татко, прекъснах я, защото това, което каза, не е истина. Четох, че е един... Какво? Чела си? Кой ти разреши да четеш? Трябва да се научиш да бъдеш жена и нищо повече. Арогантно същество, къде отиваш? Обратно в кладенеца, няма нужда ти да ме изпращаш. Предпочитам да бъда при мишките. Върнете я обратно. Наистина ли смяташ, че след като месеци наред съм воювал, ми е приятно да се върна вкъщи и да слушам куп оплаквания от твоето държание? Въпрос на характер. Е, ние ще го променим. И аз познавам човекът, който ще обуздае твоя характер. Получих предложение за женитба за трите ми дъщери от тримата принца на Асабел. След няколко дни те ще бъдат тук, за да ви опознаят. Междувременно изпратиха тези мили подаръци. Очарователни. Принц, който е способен да изпрати такова бижу на своята бъдеща булка, е гаранция за благоденствие и мир за нашето кралство. Татко, с готовност ще ти се починя. А ти, Керолайн? Прекрасно! Точно като цвета на очите ми е. Щом е така щедър, преди още да сме се срещнали. Кой знае какво ще ми даде, когато види колко съм красива? Фантагарол? Да, татко. Вземи го и си го служи. Съжалявам, татко. Но пак ще трябва да те разочаровам. Служи го. Веднага! Никой не може да ме продава. Или купува. Махай се от очите ми. Не искам нито да те виждам, нито да те чувам до деня, в който пристигнат тримата принцове. И ако не си тъй смирена, както би трябвало да бъдеш, повече не си ми дъщеря. Том, това искаш? Принцовете на Асабел са много привързани един към друг. Или и тримата ще се оженят за царските ни дъщери, или нито един от тях. Мен това ме устройва. Благодарение на Фантагароу ще бъда върховен военачалник, докато съм жив. Или докато свърши войната. Те вечно ще са врагове. Войната няма да свърши. Чакай! Върни се! Какво те прихвана? Глупаво животно. Сигурно си от конете на баща ми. Той дори тях е превърнал в мои врагове. Не се плаши. Не го вадя за теб, но трябва някак да се успокоя. Кой е там? Аз съм. На какво прилича това? Първо удреш, после питаш. Къде си? Дървото горе. Къде се криеш? Защо си толкова ядосана? Аз съм точно зад теб.
Не искаш ли от плодовете ми, скъпа? Айде, стига. Една принцеса не бива да се държи така. Ти сигурно си някое дърво на баща ми. Ами гората е негова. Само веднъж те удариха ти и сипа цялата си реколта на главата ми. Това е щедрост. Можеше да ме убиеш. Не, не, не. Не исках да те нараня. Просто ми е необходимо да се освободи от напрежението. Ами, освободи се, драга. Стига само да го правиш за своя сметка. Добре, обещавам. Е, това едва ли ще нарани някого. Ей, да не си луда. Не успя да ме удариш, но това е само защото видях ръката ти над водата. Извинявай, рибке. Не съм ти ядосана, няма повече да хвърлям по теб. Това какво значи? Че ще хвърляш по някой друг? Съжалявам. Няма да мятам повече камъни. Радвам се да го чуя. А сега къде да хвърля този? Просто го пусни. Дали си посмел? Нахалница такава. Остави ме долу по същия начин, както ме вдигна. Разбра ли, сладурче? Да, разбира се. Добре. Но това не е точно същото място, на което бях преди. Така добре ли? Сянката. Искам си сянката. Там си бях свикнал в последните няколко века. Сега ми сложи главата на слънце. Ще се напукам като някоя стара скала. Лека нощ. Ще се видим след 1000 години, принцесо. Моля те, не ме яш. Още не съм озряла. Всичко тук е живо. Очудва ли те? Нима мислеше, че само ти си жива. Кой си ти? Не си твърде наблюдателна. Животът е навсякъде. Ако се гледаш и огледаш в всичко, което се движи, мисли или диша, настроенията и капризите на природата, въздухът е пълен с живот. Той не прилича на твоя, но трябва да можеш да го разпознаваш. Ако искаш да живееш в хармония с природата, трябва да знаеш как да общуваш с нейните създания. Те ни говорят, макар и рядко. Страхувам се, че им изглеждаме неприятни, глупави, досадни. Не са далеч от истината. Ние си служим само с насилие, то като че се предава по наследство. Кралете си служат с насилие, а момичетата се държат безобразно с животните. Задигат невинни коне, вдигат камъни. Ако непременно искаш да се разтовариш, по-добре си го изкарай на някой себе подобен. Кой си ти? Откъде познаваш баща ми? Ами, когато крещи, гласът му се чува. Лоши вести, ваше величество. Нещо се е случило с Фантагарола? Не. Кралят, вашия враг е... Какво е? А? Хайде, казвай. Какво има? Умрял е. Умрял? Как се осмелява да умре без първо да ме предупреди? Умрял е от старост, кралю. Но той беше по-млад от мен. Кой сега ще ги поведе в битка? Синът му Ромуалдо, глупако. Той има 3 сина, а аз имам само 3 дъщери. Ромуалдо вече навърши 20. Чудесно момче. Баща му го изпрати в далечни земи да изучава и усъвършенства военното изкуство. Нови методи, нови стратегии. Мъдър ход бе да го държи настрани до сега. Образован е и има 2 мъдри съветници. Ивалдо и Каталдо. 2 са силни и умни като него, така че за жалост сме принудени да се изправим не срещу един, а срещу 3 вражески предводители. Влизате във форма, кралю, това е добре. Задръж го. Шиповете го правят неудобен. Грум! Тук съм, кралю. Лети, внимателно. Това не е броня, а капан. Внимателно, кралю, шиповете. Ивалдо? Каталдо? Къде сте? На един хвърли разстояние, както винаги, ваше величество.
Тук сме, кралю. Помогнете ми да се измъкна от този капан. Капан? Шегува се. Негово величество има най-хубавите доспехи на света. Само това ми трябва. Ръката ми и този меч са едно цяло. Отрежи два пшенични класа. Ето, доволен ли си? Не, може и по-добре. Виж тук, където са отрязани. И какво да видя? Дръжките не са еднакво дълги на това място. Ами... Това, което държиш, не е сърп, а по-скоро меч. Знам, но е много тежък. Не, вината не е в меча, а в ръката ти. Да се размахва меч не е женска работа. Ако искаш, би могла да замениш меча с сърп. Не искам да уча как се събира зърно. Искам да се науча как да се бия. Чудесно. Искам цялата нива да е ужената до зори. Да, дори мечът трябва да си почине. Да. Но да се биеш е нещо съвсем различно. Искаш ли да опиташ? Срещу кого? Срещу противник. Кой? Аз, ако приемеш предизвикателството. Вземи си меча. Отбранявай се. Не можеш да спреш врага, когато на теб ти е удобно, драга. Но аз дори не мога да видя този враг. Може би е по-добре да прецениш силата на врага си, преди да направиш опит за удар. Къде е той? Изчезна. Крие се. Внимавай. Кой си ти? Ела, веднага. Хлябът да се раздава по два пъти на ден. Не, почакайте, кралю. Не можем да направим това. Хлябът не стига. Заради войната не ви допустяха. Ние също скоро ще останем без него, освен ако... Войната свърши. Но нима може крал без война. Това не е моя война. Какъв смисъл има да водя война, с която нямам нищо общо? Хората са уморени.
Има само един начин да сложиш край на войната, кралю, като я спечелиш. А да я спечелиш, значи да я водиш. Поданици мои, не сте ли съгласни, че тази война трябва да свърши? Аз ще сложа край. Ще вляза в битка с онзи, когато врагът избере, и победителят ще възвести не война, а мир. Цели се в слънцето. Но нима мога да улуча слънцето? Естествено, че не. След като дори не си опитала. Ако си кажеш, че не можеш да направиш нещо, никога няма да го направиш. Сега дръпни тетивата. Още? Стреляй! Спокойно, спокойно! Почакайте, Ваше Величество, върнете се. Излизате извън пределите на вашето кралство. Бързо, яхни го. Скри се в горската мъгла. Бързо, няма време. А ти? Те не могат да ме видят. Не. Почакай, не се страхувай. Защо бягаш? Какво има? Не бягай, почакай. Къде отива? Върни се обратно. Ей, мачкаш корените ми. Божичко, какво би правила без мен? Би се покатерила някъде, а? Каква гора? Забурена в мъгла и мрак. Странни привидения и... Аз се харесвам такава, каквато е. Никой не ви е канил тук, господине, след като не харесвате моята гора. Нямах и представа, че гората е ваша, уважаема госпожо. Аз съм нейният дух пазител. И не са ми симпатични такива като вас, които идват тук, само за да разплетат клоните, пазещи тайните й. Моля за извинение. Аз търсех едно момиче. Не беше ли една девойка с лък и стрела? Как изглеждаше? Красиви очи и дълга, кестенява коса. Само това успях да зърна. Мисля, че търсите девойка, която не е от вашия свят. По описанието ви тя напомня езерна нимфа. Само бихте я изплашили. Наистина, господине, вие хората ни притеснявате. Но тези очи... Търсете ги върху лицето на девойка като за вас. И когато я намерите, това ще е любов за цял живот. Сега вървете. Пани се здраво за мен. Така, сега ти бутай, а аз ще дърпам. Ето, издигаш се. Дръж се. Благодаря ти. Удоволствието беше мое, принцесо. Ти си, мислих си. Благодаря ти. Ако не беше ти и този стар дъп, аз... Но къде е белия рицар? Страх го е от гората, но доведе обратно коня ти. Ей там.
Ще и да го потърся. Няма смисъл. Той няма да се върне. Не е възможно. Има още толкова много да ме учи. Убеден беше, че и сама ще се справиш. Но има и много неща, за които нямам представа. Каза, че си добра ученичка, проницателна и умна. Каза обаче и следното. Все още е малко припряна. Търпението е добродетел. Говорила с теб за мен? Защо с теб? Аз съм му добра приятелка, не се безпокой. Той беше единственият, който ме обичаше. Истински. По-смело, момиче. Иди в своя замък. Там животът те очаква. Сама никога няма да се справя. Да не искаш да кажеш, че всичко, което се научила от Белия рицар, излетяло от ума ти. Нима се съмняваш в неговото съществуване? Нима всичко, което те научи, е само загуба на време? Не. Той ме научи да се бия. Да вярвам себе си. Да общувам със света около мен. И да зная какво искам. И да вярваш. Повече от готова си да преодолееш всякакви прегради. Ако следваш инстинкта си, никога няма да бъдеш сама. Не зная коя си, но съм ти благодарна. Ако някога видиш Белия рицар, кажи му, че не си изгубил времето. Довиждане. Техни височества, принцовете на Асабел. Аз съм... Принц? А, да. Аз съм принц Исабел от Асабел. Не би искал? О, да. Бих искал да помоля за ръката на дъщеря ви. Коя дъщеря? Дъщеря ви... Катрин. Катрин, нали така? Аз съм принц Осабол от Асабел и съм тук, за да поискам ръката на дъщеря ви Керолайн. Отлично. Какво казваха за надеждата и разочарованието? Лъкни не сега. Аз съм принц Юсубу от Асабел и се осмелявам да помоля за ръката на дъщеря ви Фантагроу. За дъщерите ми и мен, вашите предложения за брак са чест. Надявам се, принце Сибил, да бъде достойна за вашето внимание и вие ще бъдете добър съпруг и най-вече опитен военачалник на армията и скъпия ни баща. Бях слушал за красотата на Каролайн, но тя е по-красива, отколкото съм си представил. С нетърпение очаквам да я заведа вкъщи и да покрия лицето и с целувки. Благодаря ви, принце Осубол. Внимателно. Ваше Величество, чух някои слухове за дъщеря ви Фандагароу, за нейният буен нрав. Обичам жени с характер, защото ми доставя удоволствие да ги опитомявам. Колко интересно. С къмшик ли го правите или използвате колана си? Фантагароу мълчи. Защото и грубо, любима моя. Простете, но истината е, че аз не съм вашата любима. И ако бях рязка, то е защото се чувствах виновна за закъснението си. Сега обаче, след като ви видя, нямам абсолютно никакво намерение да се омъжа за вас. Не сте ли привлечена от... От какво? Не изглеждаш зле.
Но с какво сестрите ми са заслужили да се омъжат за един идиот и едно чудовище? О, принц Юсубул, тя нарочно прави така, понеже казахте, че буйният нрав от жените ви привлича. Ваше Величество, тя е повече от буйна. Тя ни обижда. Вие ни обидихте. Как? Като решихте, че ще приемем да се омъжим за вас. Това е обида за моя характер, за ума на Катрин и за красотата на Керолайн. Върнете ни пръстените! Фантагароу, от днес нататък ще живееш в кухнята, като обикновена прислужница. Имаме си една царствена прислужница, но без каквито и да било привилегии. Не съм ви молила за тях, нито ви ги искам. И не яща, дете! Не се безпокойте за това. Не искайте да ви глезя, принцесо. Не мога да готвя. Ако ще трябва да го правя... Ще се научиш, когато му дойде времето, принцесо. Кога? Веднага. Иди за коли гъските. И да не изцапаш всичко с кръв. Хайде, действай за коли гъската. Хайде, какво чакаш? Хайде. Не ми харесва идеята да убиеш една гъска. Защо не? Защото аз съм гъска, която говори, мога не само да крякам. Говориш и то добре? Много по-добре от онова глупаво муле при езерото. Ние, животните, обикновенно не се сприятеляваме с всеки. Повечето хора не заслужават доверие. Освен това, аз съм съветник. Давам съвети на онези, които имат нужда от тях. Попаднала си на точния човек. Кажи как мога да не те убивам и въпреки това да угодя на онази мармурана. Стратегия, скъпа. В курника лежат няколко нещастни гъски с отрязани глави и дай ги на старата вещица. Хайде, давай ги. А когато те се свършат? Имай ми вяра. Ще се измъкнеш от тук, преди да успееш да мигнеш. Добри вести ли ни носите, достопочтенни генерале? Вести, генерале. Кралят току-що прие пратеник на нашия враг Ромуалдо, който предлага да сложи край на войната с дуел между него и най-силния измежду нас. Но тази война не трябва да свършва. Когато кралят дойде тук, искам да го убедите да не приема предложението. Приятелите ми къде са? Да показват моите пророци. Ваше височество трябва да се успокои. Те са готови да ви освободят от всички съмнения. Супата е твърде постна, трябва ми още една гъска. Няма повече умрели гъски, какво ще правим сега? Скрий се в стаята на краля твоя баща. Най-добре под леглото му и слушай всичко, което се говори там. А как да се измъкна от тук? Следвай ме като прилежно момиче. Заколете тая гъска, колко пъти трябва да ви казвам. Я дайте гъската на мен. Какво предвещават камъните? 4, 6, 8. Което прави 4 и 4. Излиза, че в армията ви, кралю, няма нито един рицар, който може да се пребори с него, величество Ромуалдо. Тогава ще и да аз. Погледнете, кралю. Пламъкът е безгрешен, като оракул. Той казва да не влизате в двубой. И поданиците ви ще станат роби на младия принц Ромуалдо. О, не, трябва да има някакво решение. Продължете войната. Не, това не е отговорът. Идиоти! О, добра фею! Къде си? Трябва ли тъй дълго да се сърдиш? Веднъж не ти повярват, признавам, но това вече е прекалено. Какво да правя? Не мога вечно да те моля. Аз съм крал в края на краищата. Ако не искаш да помогнеш на мен, направи го заради дъщерите ми. Направи го за народа ми. Твоят народ.
Проговори ми. Нещастна злопаметна вещица. Обади ми се, Фейо! Жалко. Вещицата си е вещица. Виках я. Молих и се. Какво повече да направя? Ах ти, ще ми се пръсне главата. Понеже ме повика и ми се помоли от все сърце, ще ти кажа своето пророчество. Пророчество? Приеми предизвикателството на Ромуалдо. Прави каквото ти се казва. Само твоето потомство, кралю, може да победи. Моето какво? Твоето потомство, твоето коляно, твоите деца, кралю. Само те могат да му се противостоят. Но... Само твоите деца. Но... Само те могат да го победят. Това е невъзможно. Моите дъщери? Моите дъщери? Стига, Фантагаро, престани. Това, което казваше, нелепота. Ние сме жени. Хората са целите в кръв, с открити рани. И всичко е кално. Знаем да плетем и да бродираме. В това ни бива, но нямаме и представа как да се бием. Татко има нужда от нас. Само ние можем да му помогнем. Една от вас, най-силната, способна да победи мъж, да победи един принц. Наистина ли говорите? Може да нямаме силата на един мъж, но пророчеството казва, че цар Ромуалдо ще бъде победен от едно от твоите деца. Ах, ах. Вие сте такива красиви момичета. Не мога да ви изпратя на война. Нямате нито силата, нито смелостта на някой мъж. Не сме по-слаби от кой да е мъж. Дори повече. Не. Ще ти го докажа. Не, какво правиш? Видяхте ли красивата ти коса? Да не си си изгубил ума? Как можа да направиш това? Щом имам куража да жертвам красотата си, тогава ти, татко, ще трябва да изпълниш предсказанието на добрата фея. Не, Каролайн, не дай сега. Да изпълни предсказанието на добрата фея? Ей, татко! Ако желанието на добрата фея е и ваше желание, тогава то е и мое. Ура! Взе правилното решение. Но при едно условие. Това, че сте жени, трябва да остане в тайна. С роклите е много по-удобно. Това ужасно желязо. Колко жалко, че трябва да крием косите си под тези глупави шлемове. Толкова е хубаво, когато русата коса контрастира на черните доспехи. Не мислиш ли? Не, изобщо не мисля. Глупачка такава. Аз съм... Ако косата ти се вижда, всички веднага ще разберат коя си и ще си направят удоволствието да те влачат за нея. А после ще ти прережат гърлото. Какво е това, Кати? Да подплънка, доспехите могат да ме ожулят. Доспехите ще ти причинят много по-малко болка, отколкото врага. Да не виждам повече игли и конци. От сега нататък ще използвате единствено своите мечове. Дойде време да сложим край на войната. Затова приех предложението на трима чужди рицари. И тези чужди рицари днес ще тръгнат в защита на нашето знаме. Те ще се бият и ще победят заради нас, заради спасението на нашето кралство. Да ги посрещнем с почести, каквито заслужават. Да влезе първият боец, рицарят на Сирия. По волята на моя баща и на моя народ. Ха!
Да влезе вторият боец. Барон Леврие. По волята на сестра ми. И дано всичко свърши бързо. Да влезе третият боец, граф Гасконски. Готов ли си? Остави го, него. Ти готова ли си, скъпа? Какво ти е? Изтръпваш ли? Съвсем не. Това е най-прекрасният ден в живота ми. Ти си мислиш, че е прекрасен. Ама като ти отрежат главата или направят гърба ти на филийки... Да влезе третият боец, граф Гасконски. Дигни брадичката, прибери стомаха и спечи гърдите. Ще млъкнеш ли? Победа и само победа. Thank you.